Не прави тези три неща с твоя противоположен зодиакален знак. В китайската астрология всеки един знак си има свой неприятел. Причината е, че имат противоположни характеристики и по никакъв начин не си съответстват. Съответно, при взаимодействие енергийният баланс се нарушава и всичко тръгва с главата надолу. Като под противоположен знак не се има предвид само личност. Може да е бранд за дрехи, може да е любимата ти марка кола, може да е сградата, в която живееш, примерно да е построена през година, която е била под влиянието на противоположния ти знак. Може да е компанията, в която работиш, да е основана в такава година. Може да е всичко. Може да е държава. Разбира се, тенденция е това, че противоположните знаци най-много се привличат и именно там е разковничето. Избягвай да работиш в компания, която е основана под енергията на твоя противоположен знак, т.е. в годината на твоя противоположен знак. Избягвай да караш кола, която е в твоя противоположен знак. И определено не създавай отношения с човек, който е роден под енергията на твоя противоположен знак, без значение дали те са бизнес или любов. Можеш да ми напишеш в коментарите през коя година си роден, аз ще ти кажа кой е твоя противоположен знак. Последвай.